Мирослав Иванов, който също се завърна след изтърпяно наказание, ще действа отляво за сметка на Бакалов. А Марселино, който също получи почивка. Започва титуляр за сметка. Първите минути в днешния матч нямаше как да бъде по-различно. Не само това, отбор успя и да стигне до гол. Сега Мирослав Антонов се измъкна в положение на засада, а и нямаше и да стигне до тази. Става на Лудогорец, също сваля след гола на Безек в петата минута. Разкрепостени действия от страна на двата отбора. Отбора на Славия в последните минути пренесе малко повече играта в половината на съперник. Отново към Радослав Димитров е отправена тя. Комбинира с Мирослав Антонов. Губи той топката от Моци. Дяков и Генчев комбинира. Преди това 5 гола за Безек в последните 3 мача до този момент. Дали пък тази резултатност на словенеца няма да му донесе и титулярно място на Герена следващата седмица. Знаете, централният нападател или по-скоро футболиста, който задържаше се за дълго Галин Иванов по лявото крило, а здрав, но не се получи акуратен пас към словенеца. Мирослав Антонов и Гудан, втория печели. Генчев. Добър, който не би трябвало да затрудни Георги Петков, както се случи. И много изсипа на топката в половината му до горец. До този момент Мирослав Антонов, който сега владее с топката, няма спечелен двубой нито срещу Гуда, нито срещу Моци. Сега добре гардира, комбинира с Попара. Попара има опция в дясно за Радослав Димитров и е на Кисара. Кисара напредва. Оставя топката за Иван Стоянов. Иван Стоянов. Той играе самостоятелно, комбинира с Безек. Безек на това статично положение. Тъч обаче прецени Радослав Станев. Белите лесно загубиха топката. Сега ли Ливраменто си е от страна на Генчев. Имаше претенции, че играл с топката Генчев. Бързо изпълниха белите това статично положение. Радослав Димитров. Центриране. Шанс за Мирослав Антонов. Не успя да натисне топката. Добърката лесно я изнася в предни позиции. Върна се Здравко Лазаров да отнеме и да изпрати към Мирослав Антонов, който отново губи срещу Гудан. След това извършва нарушение срещу Сукините. След първата част, след поведенията на Безек в 5-та и 23-та минути. Две промени в двете и 90-торки на почивката. Първото място във временното класиране. Вчера Ботев изпревари червените. Ботев победи Локомотив София в София с 2 на 1 и сега в момента се намира на трето място на две точки пред ЦСКА. Лука Саша опитва да изведе по крилото Спас Делев. Няма изненади там, защото Даниел Златко връща към вратаря Петков. Славия от своя страна влезе в ролята на тим готов на всичко в турнира за Купата на България. Спас Делев, лошо овладяване на Спас Делев до тъч линията. Радослав Димитров към Мирослав Антонов. Така ще действа Славия. Там блокира това центриране на Спас Делев. Ето го Радослав Димитров. Новия национал от Славия в националния отбор на България с две много добри участия срещу отбора на Малта и срещу Дания. Сега Радослав Димитров хвърли към Мирослав Антонов. Отново Димитров. Антонов. Опит да бъде изведен Здравко Лазаров. Това беше Сладков. А ни себе е длъжен да стреля по-добре, тъй като нямаше кой да му попречи да нанесе по-добър удар, който да се превърне в гол на линия с Даниел Златков. Владислав Василев, добра борба за първа топка. Лукас Саша. Греши сега Костадин Стоянов. Чавдар Янков му отне топката. Комбинира с Мирослав Антонов. Там обаче веща намеса на Венцислав Василев. Поправи грешката на своя. В ляво до вратата на Томас Черни. Централните бранители на Славия са в наказателното поле. Към тях е насочена топката. Виктор Генев остава под нея и тя попада в обятията на Томас Черни. Почти няма изпуснат матч от началото на първенството, но головете са на нула. Платини загуби лесно в центъра. Това не е случайно. Тошко Янчев, в момента футболист на Славия. Днес извън групата за матча бе му дадена почивка. На Славия предстои много важен матч. Беше интересна ситуация. Крайна сметка бе отседена засада. Белите
Опитен вратар е Георги Петков, макар и падна на земята. Имаше късмет и разбира се, че топката беше точно там, където беше застанал той. Присо по-рано. Един пропуск направи Марсиньо. Тече в полза на белите. Панделовски от нея бе фаулиран отзад от Мирослав Антонов. Юноша на Литекс. Поливалентен играч, може да играе отляво, може да играе като опорен защитник, може и отдясно. Последните мачове на Славия, Дима Танасов беше титулярният ляв бек, Филипов беше резерва. А сега грешка, от която не можа да се възползва Антонов. Грешката беше на Лука Саша, нещо, което... След това получи контузия, въобще не бе в групата за мачовете с Лудогорец и Етър, сега отново е на терена. Мирослав Антонов отново лош контрол върху топката, лесно му отнеха червените. Марсиньо, проб... Не допуска напрежение пред вратаря Петков. Този удар на Делев в 19-та минута. Мацуи за Чевдар Янков. Нов японец търси и Мирослав Антонов. Трудно ще му е на Мирослав Антонов, сам в предни позиции. Все пак топка по някакъв начин продължи до Радослав Димитров, който извежда Мирослав Антонов. Костадин Стоянов го нямаше в своята зона, задържа Мирослав Антонов и губи топката от двамата централни бранители на ЦСКА. Марсиньо пропусна много важния матч за ЦСКА срещу Лудогорец, тъй като си спроси, така бих казал, наивни два бързи жълти картона във Враца. Марсиньо отново с цялата си, целия си обем линията и сега бе прав. Точно така. Ето го удара на Марсиньо. Като че ли и гредата помогна този път на Славия. Внимание. В крайна сметка той днес води червената офанзива срещу Славия. Преслав Вучев отбори срещу ЦСКА. Със сигурност той няма да забрави два от мачовете. Един е на 12 април 2003, когато с Черно море победи ЦСКА на рождения ден на Стойчо Младенов. Един Стоянов. В този момент защитата на ЦСКА без грешка. Добре се подсигуряват Венци Василев и Костадин Стоянов. Същото, разбира се, важи и за Бандаловски, когато тръгне напред с Ангел Грънчев. И макар и нетипичните позиции за Венци Василев и за Костадин Стоянов, първо полувреме за ЦСКА и не толкова добро за Славия. Две минути добавено време на първата част. Няколко пъти играта бе спирана за влизане на лекарски екип. Анисе присъщ... Сега може да стане интересно. В последните две минути на червените ще видим как ще променят своето поведение, най-вече футболистите. Отбеляза един такъв срещу Чавдар Етрополе в един безпредметен реванш за купата на България от 8-ми на финалите, който се игра в Благоевград. Слав Антонов печели въздушен удовой, след това същото прави още един Стоянов. Грънчев. Бе обречен Грънчев в... Антонов върна, но Антонов е надскочен във въздуха. Отново по-енергични действия в червено в центъра, сега обаче Саша не успя. Също Чевдар Янков. Това прави Венцислав Василев. Отлитък с 0 на 5 през есента, когато Радан Мирянов свиреше единствения мач на белите през този сезон. Не им донесе тогава той късмет.
Ники Пък донесе на ЦСКА в матча с Чучка, която имаше за цел да изведе Делев зад защитата. Платини беше влязал малко по-към центъра. Димитров ще хвърли. Спечели там един метър напред. Антонов. Балонно подаване към Галин Иванов. Доста състава на Мерсин през пролета на миналата година. Втори гол и във втори пореден матч за Беланисе. Радослав Димитров за Славия намира Радослав Антонов. О, хубав удар на Петър Димитров, но не точен. Борис на Славия, който лежи в половината на ЦСКА. Топката е изпратена наляво, където ще бъде догонена до аут линията от Мирослав Антонов. Той е връщав наказателното поле за Галин Иванов. Сандански. Меко центриране за Мирослав Антонов. Топката. Даниел Златков назад към вратаря Петков, който праща към Мирослав Антонов. Този път Мирослав Антонов печели първата топка. Комбинира с Ливраменто. Галин Иванов. Антонов печели въздушния двубой. След това добра игра е във въздуха на ден. Антонов ще не рискува, вади топката в тъч. Редовното време, има време за отбора на Славия. Да се опита да вземе нещо от този двубой. Топка за Мирослав Антонов. Галин Иванов. До средата на своята половина и там е центрира към Мирослав Антонов. Грънчев в въздуха надскача от централния палата на Славия. Сгреши Сержиньо. Неговото включване в матча не беше много добро. Грънчев така в центъра успя да намери начин да ги отиграе, да ги гардира с винаги поне двама футболисти в бяло около него. Гол. Така от дясно. Радослав Димитров. Изсипва топката в наказателното поле. Не успява с нея да играе Мирослав Антонов. Бандаловски. Пуснат в боя срещу Етер, тъй като беше изгонен в срещата с ЦСКА от турнира за Купата на България. Сега го виждаме в титулярния състав. Нека проследим атаката на Славия. Добре се пребори и Мирослав Антонов тръгва на самостоятелен рейд с Пряне. Отлична проява на Бранеков на Купата на България. Белите имат всички шансове за това. Не се получи подаването зад гърба на защитата, но състава на Славия започва по-активно. Преса в противниковата полуфа. Божидар Митрев взема мястото си под рамката вместо Валентин Галев. Както ви споменах, Бранеков се завръща. Светлио Петров, Бранко Костадинов и Искрен Писаров. Никола Попов, са Георги Тодоров и Емил Вангелов. Четвърти съдия е Николай Йорданов. Бори се за топката Александър Бранеков. С този матч и двата отбора навлизат в много тежък цикъл. Както вече стана дума, предстоят и матчове в полуфиналната фаза за Купата на България. Да изгражда опасните атаки за Локо София. Той се намира в превъзходна форма. Отбеляза победния гол срещу ЦСКА в четвъртфиналите за купата. След това вкара попадение и Мартин Димитров. Футболистът с номер 16, Мартин Димитров, юноша на клуба, роден през 87-ма година. 1987.
Мирослав Антонов към Филипов. Той далеч назад към Георги Петков. И Петков обаче влезе в руслото, в което и започна с единоборство в средата на терена. По-малко си получи удар от Антонио Павлов. Борба за топката. Така можем да охарактеризираме тази ситуация. Филип Филипов подложи крак на време и само Тъджеславия. Филип Филипов с дружни усилия. Железничарите се справят, но не могат да изнесат топката. Поема топката Румен Трифонов на десния фланг и я върти вътре в наказателното поле с удобния си ляв крак. Загуби първата топка Бранеков. Мирослав Антон отиде веднага Никола Попов до него, за да се увери какво е състоянието му. Добре се развива атаката на Славия. Бранеков с шпага. Петър Димитров иска топката, получава я, няма засада, в добра позиция е Петър Димитров. Той е свикнал да влиза смело в единоборствата, когато получи подавания към себе си. Не е винаги ориентиран какво трябва да прави. Центриране към далечната града, топката е върната назад и хвърля се самопожертвователно Александър. Временно състава на Славия с 10 души. Минути до края на първото полувреме. Две по-сериозни опасности пред двамата вратари. Много битка, страшна борба, особено в средата на терена и, за съжаление, прекалено... Филипов. Павле Попара, брилянтна техника към Мирослав Антонов. Хубаво двойно подаване между тях. Центриране на Павле Попара. Ето как изглежда притежанието на топката и тази статичното оръжие в арсенала му, играта с глава. Опита се да намери Антонио Павлов. Не се получи замисъл му и отново състава на Славия опитва да атакува, включване на Радослав Димитров. Може би през второто по време двамата треньори ще погледнат и към своите резерви. Набързо кои са те за Локомотив София, освен резервата Валентин Галев на скамейка. Живко Желев. Натоварва двата фланга да търсят флангови атаки и центрирания, при които може би ще имат успех. Добре, благодаря ви. Чухме и първия съдийски сигнал и продължаваме с коментар на Илян Енев и мача Локомотив София Славия. Добра възможност за Локомотив София. Центриране успоредно на гол линията. Георги Петков се намесва решително и веднага тръгва контратака за белите. Мирослав Антонов срещу него Бранеков. Обърнете внимание къде е отишъл Бранеков, за да бие Мирослав Антонов. Така се прави. Като че ли всичко с Георги Петков е наред. Петър Димитров с външен фалт с екипа на Пирин Благоевград. Живко Желев. А друг Даниел Пеев към Антонио Павлов. Това е заучено положение. Добре, Антонио Павлов насочи топката към вратарското поле, но сега състава на Славия може да организира бърза контратака. Радослав Василев с номер 11-ти. Се появява на терена вместо неубедителния Мирослав Антонов. Не знам какво прави там Борислав Стойчев. В крайна сметка тази атака на бюро приключи безуспешно. Ето анонсираната смяна. Мирослав Антонов влиза в игра на мястото на Галин Иванов. Има на противника да внасят смут двамата високи и снажни играчи. Това е Мирон Антонов, който се включи по-скоро отдясно. Сега Ради Василев връща назад към Янко Сандански, ако не се лъжи, бе човекът. Не, Мирослав Антонов бе човекът, който работи още много сериозно, защото срещу един отбор от, нека да кажем, така да ги наречем, от една и съща черга, един отбор от средата на класирането, какъвто е Берое, днес Славия наистина изглеждаше
тотално беззъпно разправя с противников играч. Ако може да бъде малко по-строг Георги Игнатов, тук може да покаже някой друг картон. Сега добра работа на Мирослав Антонов и това. Ще удържат своят вече крехък аванс. По никакъв начин сякаш не се виждаше, че тимът на Славия може да достигне дори до един гол. Тук вижда ситуация. Георги Андонов, ако не се лъжа, но се справи по най-добрия начин. Но успя да въведе тук топката и да предне с нея. Остана малко зад нея. Сега Елиаш. Много работа свърши и Елиаш. Бъдат постигнатите. Важното е да дойдат на сметката на своя тим. Тук Караджов боксира добре. След отправената топка от Аглофудър и на собственото наказателно поле и в самото него пред вратата на Иван Караджов. Вече тече на допълнителното назначено време, което е 4 минути от съдията Георги Игнатов. Последни 4 през 2013 година, през настоящата. Ето сега една възможност на Лозеро да открадне тази топка и да реши може би всичко. Не, не успя. Thank you.
Не спечели абсолютно нищо от това. От бързата комбинация. Защото Монтана поглежда малко по-смело напред. Личков опита да намери Антонов. Атаката не мина. Сега Димитър Илиев. Комбинация с Луис Едуард. Макар само за малко, Монтана е само с 9 души на терена. След изгонването на Дани Гаджев, тази линейка, която зърнахте за малко, много ни връща на темата. Спомен. Гостите дава повод на феновете на ЦСКА отново да запеят протестните си песни срещу ръководството на ЦСКА. На два пъти Владимир Мичев като детска игра. Край на двубоя. Несполучлива акция тук на ЦСКА. Отново подвикване от трибуните на недоволство, а Монтана такова отляво. Добре се справи Вандаловски. Всъщност това бе Николай Диогеров, почти сигурен пътник от българска армия, но след контузии и наказания в ЦСКА решиха да го задържат до края на сезона. Това е нарушение, прието... Може би е време за някои съвсем леки анализи. Тази вечер на българска армия всичко започва с един мъчителен матч за ЦСКА, за феновете на отбора, а дори и за безпристрастните зрители.
които обичат да гледат хубав футбол. Нещо, което отсъстваше днес. А в последната 90-та минута Монтана опитва за последен път да стигне до изравнителен гол. Нарушение на при състав. Димитър Илиев напуска игра. На негово място Мирослав Антонов, футболист, който има 14 мача и 4 гола с екипа на Левски. Димитър Василев Илиев на терена, така че вече неговото презиме ще бъде излишно за споменаване. Димитър Илиев с Мирослав Антонов. Двамата комбинират сега Луис Едуардо. Неговият отбор контролираше матча от неговото начало, но не можеше да отбележи гол. Имаше и късмет, тъй като отбора на Монтана пропусна уникална възможност. Ако домакините бяха отбелязали гол, Левски успя да реализира гол, а Пинто асистира за него. Португалецът получи някакво нараняване. То не му пречи да продължи участието си в матча, но сигурно му коста доста болка. Сега Антонов. Добре с глава към Едуардо. Гаджев, Левски. Едуардо към Антонов. Диамотен срещу него. Антонов продължава да играе, навлиза в наказателното поле, там Гаджев спира него. Даниел Гаджев срещу Владимир Гаджев. Едуардо. Антонов. Дигнат флаг за засада. Йордан Милиев, който днес получава неочаквана възможност да играе в титулярния състав на Левски. След Локомотив Пловдив, въобще много, много наситена програма. Тук не успя Димитър Илиев да нанесе удар към вратата на Левски за защитата на Монтана. Отличен е португалеца. След това обаче неговите съотборници изгубиха за момент много хубави голове, отбеляза отбора на Левски. В днешния матч, уважаеми зрители, трите попадения бяха красиви. Жалко, че трябваше да се поизмъчим с футбол. Опита да комбинира с Джуниор, който пропусна топката за Цветков. Но голмайстора на Левски не реагира по никакъв начин. Имат отново гостуване във Враца. Отбор, който се бори за мястото си в А-група. Сините ги очаква отново тежък матч. Бразилската звезда на Монтана, Луис Едуардо, който имаше проблеми преди 15-тина минути, когато лекарски екип на домакините Рамос за Гаджев. Ето, че Антонов пресича този пас на Гаджев. Успява да подмине Диамотен. Сега Милиев го охранява. Антонов с топката в наказателното поле. Последния финт беше излишен. Въпреки това неговият отбор стигна до удар към... Опадна тежко Милиев след един обор. Трябва да ме изумява. Последна минута за отбора на Монтана да направи нещо, да отбележи гол във вратата на Левски, да зарадва останалите свои привърженици на стадиона Госта. Сериозни изводи от това, което видяхме в днешния матч, то е, че сините играят със самочувствие. Имаха известна доза късмет, след като при 0-0 домакините удариха града, но пък след това Левски отбеляза 3 гола. Напълно заслужено отборът от